Оп! Здравейте хора! Ден 56 от това да говоря пред камера. В днешното видео ще ви кажа да вярвате в себе си, защото никой друг няма да го направи вместо вас. Да знаете колко струвате, нали, ако ме разбирате. Да знаете кои сте и защо не позволявате на други хора да ви казват кои сте, какво заслужавате, какво не заслужавате и така. И защо трябва да не ви пука от чуждото мнение, да не ви интересува, както аз се опитах да правя през последните 56 дни, защото това е. Вие си създавате собствения ритъм и вие създавате начина, по който другите хора гледат на вас. Ако вие не си вярвате, не се уважавате и другите хора няма да ви уважават и ще ви мачкат и ще се държат с вас както си пожелаят. Затова не позволявайте на никой да го прави това нещо. Вярвайте в себе си, знайте, вие сте номер едно и другите могат да си гледат работата. Това е моето послание за днес, за вас. Снимах едно видео много дълго, 2 видеа всъщност много дълги току-що и малко така ми е трудно да говоря вече. Вече говоря от 1 час. Няма значение, хора, знаете какво имам предвид. Просто вярвайте в себе си и fuck all. Това е моето видео за днес. Пожелавам ви хубава вечер и ден и знаете, ще се видим утре. Чао, мяо!